Вече няма да ходим до магазина, защото магазинът ще идва до нас. А роботи с изкуствен интелект ще завземат все повече човешки професии, че дори и кучешки. С това ново робо-овчарско куче на вашите екрани. Днес, скъпи приятели, съм ви събрал 25 доказателства, че вече живеем в бъдещето. Останете до края, за да видите самоуправящо се легло и автоматични покривала за коли. Да започваме! В Китай вече има напълно автоматизирани бензиностанции, в които роботи автоматично отварят капачката, пълнят резервуара и затварят. Скоро дори няма да се налага да слизаме от колата. Спираме на колонката, робота ни зарежда, минаваме си картата през посттерминала и отпрашваме. Най-интересното е, че специалните роботизирани колонки могат да се монтират на всички бензиностанции и компанията-производител вече не може да смогне с поръчки. За нас остава въпросът. Как да му кажем от кое и колко да сипе? Да не вземе да налее от скъпото? Пък и как ще се оправи с газовите уредби? Явно в България ще трябва да почакаме за втора версия, но пък е тъжно как роботи и изкуствен интелект вече ще костват работни места. Ето какво се получава, като смесиш ролери с колело. Дори не знам как биха кръстили подобно нещо, но компанията-производител е AEO. Изобретението е вече на няколко години и дори си има трета подобрена генерация. Явно се харесва. С него може да се пътува доста бързо, както и да се правят някои трикове. Аз се опитах да го намеря и открих, че последно се е продавало в AliExpress на цена от 1444 лева. Ако пък ви мързи да бутате с крака, винаги може да си вземете едно от тези устройства, които да ви теглят, без да се налага да горите излишни калории. Вече измислят какво ли не, за да сме по-екологични, защо да нямаме и смарт-чанта за пазар. Всъщност в нея няма никаква електроника, нито пък е смарт, но производителите са решили да си я кръстят така. Реално материята е супер тънка и мега здрава, което позволява да приеме размерите на малко портмоне. Може да издържа до 25 кг тежест и да се използва многократно. За 50 лева толкова. Още от едно време хората се опитват да намерят лесен начин за паралелно паркиране на страни. Мислихме си, че през 90-те сме открили такъв. Но не, тази концепция нямаше бъдеще. Хората дори пробваха с специални вътрешно въртящи се гуми, като този модел тук, който трябва да признаем, изглежда доста впечатляващо. За съжаление и това не беше отговорът. Но май най-накрая имаме някакво решение. Преди около 10 месеца от Hyundai представиха иновативна система, която се справи с всички трудности до момента и позволява перпендикулярно паралелно паркиране, което отгоре на всичкото е и автоматично. Тази система може да се използва за обръщане на посоката, без да се налагат маневри. Така тесните улички вече няма да са проблем за обръщане. Не изглежда обаче толкова яко, колкото системата на G-класата, ама все пак Мерцедесът си е Мерцедес. С ето този линк, ozon.bg/clash, може да подкрепите канала ми. Просто го изпишете в браузъра си преди всяка покупка оттам. Това е. Наистина ви благодаря, а иначе промокода за Ardes си остава The Clashers. Хора, вече няма нужда да разрушаваме стари сгради, просто ще ги местим чрез тази система от хидравлични стъпала. Ако си мислите, че това е възможно само за някакви си малки сгради, помислете пак. Вижте какво 7000 тонно чудовище преместиха в Шанхай преди 2-3 години. Това на вашите екрани е начално училище, построено през 1935, което пречи обаче на нов небостъргач. Цялата процедура по местенето отнела 18 дни, защото, както се сещате, машината трябва да стъпва много леко и плавно, за да запази целостта на сградата. На таймлапсите обаче се вижда много добре движението, стъпка по стъпка към целта. Макар тази маса да ви се струва моторизирана, истината е, че се задвижва единствено от човека, който я бута. Определено е много по-ефектна, отколкото да се използват онези скучните с колелцата. Концепцията е вдъхновена от тези задвижвани от вятъра платноходки, които холандците смятат за арт-животни.
Определено масата няма да е много удобна за бутане, но подобен механизъм вече се слага дори и на велосипеди, както и по столове, които изглеждат доста страховито според мен. Като се заговорихме за столове, с ето това устройство може да седнете където си поискате, когато се уморите или ако трябва да свършите нещо на бюрото. Наистина удобен механизъм, който е подходящ за много различни дейности. Например, ако се налага постоянно да сядате на компютър и след това да се разхождате до някоя машина, със сигурност гърба ви ще е благодарен в края на деня, ако използвате нещо подобно. Виждали ли сте някога тренажор за сърфинг? Ами, вече има и се нарича Cyclone Surfer. Тази машина може да се инсталира в фитнеси, водни паркове и дори ако разполагате с по-голяма къща. В диаметър е около 7 метра и буквално е една голяма центрофуга, която завихря водата и така имитира вълна. Има въжета, на които да се държиш и ако паднеш, просто започваш от средата. Вече съществуват какви ли не пожарни системи по света, като например това устройство, което може да прави струя 12 метра в диаметър или пък да я праща на 200 метра далечина. Дори има и дронове, които се издигат до нужната височина, чупят стъклото и започват да гасят пожарите с пяна. Това, което ме впечатли най-много обаче, е един робот от Южна Корея. Неговата задача е да открива и да спасява хора в горящи сгради, дори те да са в безсъзнание. Роботът ги прибира в защитена капсула и ги отвежда до безопасно място. Наистина полезно изобретение, което може да спасява животи. Ето едно изобретение за феновете на зимния офроуд. Защо постоянно да сменяте зимни гуми, като може направо да обуете колата си с тези уникални устройства? Отделно, така зимата просто няма как да ви изненада, дори и на най-високите проходи. Както виждате, всичко се задвижва от въртенето на гумите. И така може да се карате буквално където си поискате. Цената обаче си остава само при запитване. За хората, които паркират колата си на улицата, това изобретение ще е от полза. Тази кутия автоматично разгръща покривало на целия автомобил, като от вас се изисква само да се защипа отдолу. Честно казано, аз веднага бих си купил подобно нещо, защото най-малкото, всеки път, когато измия колата, завалява някакъв дъжд с прах от Сахара или от пустинята Гоби. Само с едно натискане на бутон, цялото нещо се прибира отново в компактна форма, която може да държите в багажник. Наистина е хитро. И така, стигнахме до средата. Давайте по един палец нагоре в подкрепа, ако всичко тук ви е интересно, и да продължаваме с още примери, че живеем в бъдещето. Ето това вече е автоматизирано готвене, което се прилага в много ресторанти в Азия. Машината сама бърка и слага нужните продукти под определен ред. Така се елиминира нуждата от готвач, който стои и бърка тиганите. Пък и роботът никога няма да обърка рецептата и да сложи повече люто. Общо взето, скоро и готвенето няма да е това, което беше. Чистенето също ще бъде заменено с роботи, които правят всичко. Мият мивки, туалетни, след това един парцал на пода и край. Работните места наистина намаляват. Сферата на строителството също ще е засегната, защото вече има роботи, които заглаждат бетон или цимент много по-съвършено от хората. Смятайте, щом вече измислиха легло, което да се оправя само, не знам за какво си говорим. Това, което виждате, е смарт завивка, която усеща когато станете, напомпва се с въздух и застава на правилното място. Ето това на вашите екрани е най-портативната компютърна мишка, която някога съм виждал. Тя се разгъва и сгъва като оригами и може спокойно да си я носите в джоба като лист хартия. За момента е само патентована концепция в Kickstarter и се продава на цена от $49 броя. Когато е разгъната, Air Zero е с дебелината на картон и с едно штракване, изгъване, до суш наистина като оригами, се превръща в компютърна мишка. Работи напълно безжично и батерията издържа до 3 часа. Ако тази мишка от предната точка все пак ви е голяма, ето го решението. Пръстен, който изцяло я премахва. С него можете изцяло да заместите мишката като устройство и да работите с ръката си, където ви падне.
Може дори цял ден да не го сваляте, защото и без това е водоустойчив. Не забравяйте само вечерта да си го заредите. Представете си го като един невидим тракпад под пръстите ви. Може да се свърже с всичко, включително и смартфони, посредством Bluetooth. И има батерия за цял ден. Цената му обаче изобщо не е ниска. Той струва $200. Аз лично не виждам много смисъл, особено за лаптопите, които и без това си имат тракпад. На вашите екрани е най-мултифункционалната зала, която някога съм виждал. Тя изцяло може да промени формата и разпределението си така, че в нея да се състоят концерти, конференции, форуми, кино и какво ли не. Залата се намира в Швейцария и се нарича Swiss Tech Convention Center, като отвори врати през 2021 година. Буквално всичко може да се мести, дори и стените, като е възможно отделно повдигане на редовете, за да се постигне амфитеатър. Няма нужда да ви казвам, че и сцената се променя и може да става централна. Тротинетките все още са модерни, но едно надуваемо превозно средство грабна вниманието преди време. Да, правилно чухте. Надуваемо. Ето как изглежда. Това, скъпи приятели, се нарича поймо и може да се носи в раницата. Когато ви писне да ходите пеша, надувате го, качвате се и тръгвате. Изобретението е на университета в Токио. То тежи само 5 кг и е с максимална скорост от 15 км в час. Ако случайно искате постоянно да научавате такива интересни неща, то абонирайте се за канала или си вземете някои от книгите ми. Това тук е серията Топ мистериите, в която има някои наистина много интересни загадки. Налични са по книжарниците, но можете да си ги поръчате и онлайн. Линкчета към тях оставам долу в описанието. Благодаря ви! Хора, вече и овчарските кучета ще изгубят работата си, защото ще бъдат заменени с роботизирани такива, бъкани с изкуствен интелект. Новозеландска компания е взела кучето на Boston Dynamics, като му е наляла изкуствен интелект, за да го превърне в перфектната овчарка. В зависимост от размера на стадото, може да се вземат няколко кучета, които да го навигират през пасищата, да го пазят от хищници и дори да го прибират вечер. Компанията, между другото, яде яко хейт по темата, но очевидно такова е бъдещето. Запознайте се с иновативни водни колела, с които да препускате из моретата. Това, скъпи приятели, е Манта 5, който разполага с 2,5 кВт електромотор и батерия, която ще ви даде 4 часа яздене. След това обаче въртите педалите. Това е положението. Това си е просто едно перфектно изобретение за хората, които обожават колелетата и искат да ги пренесат във водата. С Манта 5 може да яздите вълните и да развивате по-сериозни скорости. Но и това удоволствие ще струва скъпо. Колелото на вашите екрани е близо 40 000 лева. Наистина, не знам дали си заслужава. Ако все пак си търсите странни методи за транспорт във формата на велосипед, защо не погледнете този с въздушни възглавници? Изглежда, че возията му е доста мека и удобна. Може би единственият минус е силният шум от двигателите, но пък винаги може да вземете едни антифони. Кво ви пука за останалите хора наоколо? Не знам как точно се контролира посоката на движение, но 100% няма да е толкова маневрен, колкото ни се иска. С тази подводна джет-раница може да развивате сериозни скорости и да покривате много повече терен под вода. Само трябва да си поемете по-дълбоко въздух. Производителите гарантират, че няма да ви забие надолу към дъното и контролът е изцяло в ръцете на гмуркача. То хубаво, ама и тя скъпа, бе хора. 32 000 лева за една от тези. Иначе да, изглежда супер забавно и аз бих се пробвал. В нашето натоварено ежедневие много хора изпитват нуждата от допълнителен шести пръст на ръката. Това изобретение е за тези, които не могат да се справят в ежедневието си с нормалните им биологични дадености и затова посягат към технологията за подобрения. Не знам колко от полза ще е шестият пръст, освен да държиш бутилката за балончета, ама хайде. Нямате време за пазаруване ли? Запознайте се с RoboMart. Подвижен магазин с витрина, който идва до вас, а не вие до него. Предимството е, че ако не знаете какво точно искате, на момента може да си изберете.
после плащате през апликацията и магазина си отива. В нея може да разгледате най-близките до вас подвижни магазини и какво предлагат. Някои включват дори и фармацевтични продукти, за да не ходите до аптеката. Викате го отново през апа и до няколко минути е пред вас. Няма нужда да ви казвам, че е и автономен, нали? Давайте по един палец нагоре, ако видеото ви е харесало. Абонирайте се за канала, от кръгчето с моята снимка е тук. Пък ако ви се гледат още подобни видеа, цъкайте някъде ето тук. Благодаря ви, че бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!